Здравейте хора, сега се играем на CS и сега търсим матч. Много открихме матч. Сега играем на Dust 2, ако искате пишете в коментарите на кой мап може да игра, на кой друг да игра. Нашия отбор трябва да спечели. Да. Чакай, с кой бях? Да, то. Един е там в ъгъла. О, не. Ето. Тук е това. О, не, сега се вземат бомбата и сега сложа. Или ако убият, то сме ме загубили. Sneaky, Mickey, be like. Това ли е целият мап? Аз са далече още. Бомбата също не се взели. Моля ти да вземете си, да не го вземете. Добре. Round 1. Не как едно време на всички се чуха. Искате може да другото видео да ми е на Fortnite. Throwing pa... Oh shit. Не. Не. Видях го. Мамо, видях главата. Или ми се видях. Не, убихам. Desert Eagle е добър. Има шанс нашия отбор да победят или не. Но сега нашия сам. Ето го там. Можеш го... Вярвате... На 33. И да, загуби. Бомба сложена. Добре. Сега. Айде с ауга. С ауга. Ако имате идея за друга игра, ако искате Fortnite, Fall Guys, не, Fall Guys нямам, значи мога да се изтегля, Rocket League, CSGO, една нова, дето се казва Frankfurt, не много хора знам. Значи, ако имате идея, пишете в коментарите. Добре, не ми набинало. Не. Точно ми трябваше. Когато се навър в някаква ситуация така,
Мен маса. Аз съм проведетел долу. Нашия салоник. Съкритам. Добре. И да. Загубих. Единия с ножката. Единия с ножката отива и го потрепва. The carry crashed ever. Другия ран. Вече да почваме другия ран. Аз пак работа игра. Значи там. Питам от терористите. Поправиш върху мен. А какво правиш върху мен? Кога съм си позволил? Патроните ми на земен доци. Що съм да съм семи автоматик. Вау! Загравка. И само... Да, дед. И всеки момент започваме. Warm up ending. Сега. Дезактивирам. Вземам дезактивирам. Не отивам. Не! Аз какво викаме? Пак винаги запалва тук. Добре, помогнах на някой да го убием това. Дай. Какво правиш тук, легна? Как да потрепаха така диатала? Глюк! Аз помня това глюк. Не. Аз не съм много добър в CS-а. Аз за добре се питам компетитив. Не! Аз какво се опитвам с Зулса отдалеч? Брат, той знае къде съм. Иска да си запазя Зулса там. Аз коса... Що за... Само един остана. Ако те вълпи... Добре, браво. USPC... Ау. Но питам да... Дуал... Берейтас? Dual Berreitas. Ти фест. Видях го. Да, забравя, че мога да влиза от. Гледай го на 36 съм заведи.
Разбира се с... Това снайпер ли? Да, снайпер. Чакай от кога ли от та... Аз докато започна да спектейтвам, той вече се преместил на друго място. Той гледа дали някой от нас ще има там. Давай. Сега. Давай. Аз, хвилото. Нищо. Винаги така. Само тази врата тук. Сега. Сега чакаме да се изтрепят. Един срещу двама, не знам дали... Един как кемпи с помпата, а не, аз пък помпа. И да. Опа. А както ви казах, не съм много добър. Казах ти Молотов. Не знам как се произнася. Моля. Гледай го! Забравих, че се на оръжие можеш по това да станеш. Аде! Аде! На Simple... На Simple M4-1 моля, не мога да го видя. Колко сгради откъм на земята? Не, знаеш? Чакай, аз съм бил сам. Не. Така, грешен бутон. Скай да цъкна бутон. Move it, да. Давайте. И аз си взех му... граната. Но малко му набих, доколкото мисля. Но бомбата сложена. Не, веднага съм взе. Добре. Айде! Не! Вот! Затова не си взема нови оръжия, защото ма потреби. Не, го сега. Пак децахте го. Ами пак ли греша бутон? Това е тръгва, нали?
А, не, аз мога сама ти си го... А, благодаря, човече. Човека ми помогна. Ей, AK-47, добре. Ето. Добре. Тук в кой е бомбата, не знам. А в него бомбата, слагай бомбата, бързо. Bomb has been planted. Ако някой... Аз пазя този път. Тук пазя. Да не идват в... Терористуен. Пак се качих. С ножката ли? Последния път цъкал греша. То път ще е последния. Мога само едно. Small grenade, high explosive grenade. Защо момент, когато изчисти? Откъде? Отгледай го. Отгледай го, сега разбрах откъде. Да, той вече с 1, 2, 3, 4, 5 убийства. О, не. Добре. Дезактивала. Смолка. Добре. След тайга спира видеото. Смолка. Ако чува стъпки фърлям. Не, аз съм... Не. Много съм зле да фърлям банани. Сега ако някой накимпи зад вратата. Вот, чудо се камп не съм деца още. Колкото он да са цели пункта. Знаех си. Да видя. Къде са прицелва? Тук няма никой. И да. Взимам това, дето май е подобно до АУК. Флашбанк. Този път се опитам да не се заслепя аз сам. Да не се заслепя. Фуля. Заслепя. През цялото време бомбата е в мен. Къде сега сложим тази бомба? Точно мен!
Точно ми трябваше, когато имаше пред мен много. А не много, ама имаше пред мен някой. Кой се вземе бомбата, вече не знам. Бомбата на земята все още. Ама някой вече взе бомбата. А, то за него му се вижда. Да, за него му се вижда бомбата. Ето ги там един някакъв дет кемпи там. Един кемпи там. Не, кемпи, ама малко кемпи там. Кога се свърши рана сега? Но къде е наша? Ето го там. И... да, да. Hello, mother. Портрет. Взимай бомбата, не ми трябва. Дадахме бомбата. AK-47. Small grenade. High explosive. О, чакай. Малко трябваше да видя едно нещо. Ама. Сега. О, е никой. Ама бомбата сложна. Ама сега... Буната ми е на 97, а крафта ми... Добре. Това е никой. И бомбата гръмна. Не! Брат! Пак сега си вземам машата. И без това бомбата вече гръмна. Интересуен. Килта не ми го да според. Сега. Чакай само да слуша видеото. Сега ще ги чакам тук. Я помисли пак да дойдеш тук. И гранатите. Един умра, май умра от гранат. Не умра. Мале, аз знам къде ти лаза къде. Да мина. Добре, минах. Не, откъде? Нема, някой ме застрелил те тук. Убиха ме. То как пред мен беше и така, ето го там бомбата на земята.
Я най-гра с снайпера да опитам. Let's go, my brother. Няма да полеса гранатата. О, само с... Къде бягаш, бе? Откъде взе това AK-47? Кой си потрепил да му вземеш AK-47? Няма да гледам мап. Това... Значи тук има, тук няма. What? За малко си помислих, че има някакво тяло извън мапа. Гледа мап, как гледа земята. То си легнал да лежи. Обувката. Не трябва да гледам обувка. Ето го някой. Само един от нашия отбор. О, не. Идват за теб, Това е последния раунд, защото си станаха силни. И AK-47. Small grenade, да. Пак ли бомбата в мен? Пак? Те пак се бъдат там да пазят. Аз няма как да сложа бомбата. Не си фърлих смолк. Не, какво? Нали? Добре, фърлих смолк. Не знам. Не го фърлих. Сигурно след тази се спирах, защото ние това не загубихме. Всеки момент. Не, аз. Всеки момент. Всеки момент. Или? Не, той има само един и нямаме шанс. Да, нашия отпуска. Стана 30 минутно. Стана 30 минути. Около почти 30 минутно видео, така че... Ай, чао!